Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстои да видите да ви спучи джоб. А именно мисията, където един трябва да събере 15 чекпоинта, а полицаите трябва да се опитат да го спрат. Преди да започна, искам да споделя нещо интересно, което Turbo направи, а именно ето този Room Tour плюс раздаване за 5000 абоната, в което са включени геймърска мишка, клавиатура и разни други. Но най-специалното нещо е ето това на GTA 5, което го имам само аз, но той е направил още едно копие на него и някой от вас може да го спечели. Така че ако искате да се запишете, линк към неговият клип ще може да откриете долу в описанието. Ако искате още GTA 5 онлайн, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Защо съм с розово? Мале... Това ще бъде болезнено срещу трима. Кой е срещу мен? Аз. Аз. Всички са срещу теб. Да хванем крадеца. Какъв крадец, бе? Аз не съм крадец. Крадец. Ти си лъжец. Ох, боже, чакайте, вече не знам на къде да бягам. Аааа, започнаха да ме удрят. Боже. Опа. Този път няма да финиширам. Такова чувство имам. Това е толкова болезнено. Държи го, ама той ме бута колата. Държиш ме друг път. Давай, количка, давай, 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 давай. Бързо. Не, не си. Карай го в гаража. Бе, не бе. Просто го държа да не се обръща, бе. Точно така. Не! Okay. Няма да съм до тук. Ще изпълзивам. Аха. Напал влезе в капана. Ох. Чакай, пазя го. И аз го пазя. Всичко го пазя. Вземах си. Дръжте ме, че ще ме избута. Няма как. Васе, мисля, че ти е време за респаун. Не. Няма! Добре, вече е време. Стига, бе, един чекпоинт взех. То половината време свърши. Ще се боря да събера поне половината. Че това ще бъде невъзможно. Да се има значително. Няма. Стоя далеч от тебе. Гаден крадец. Не гледаш. Опа! Пропусна ме. Лато. Бързо, вече взех 4. Тръгвам към петия. Закона на всичко. Газ. Ау! Няма да има газ. Във водата. Няма да има във водата. Давай. Зави. Не! Мале! Айде, Държ. Държ. Няма къде да отиде, това е точка. Многозавър. Така. Ох! Пак ли съм тук? Да, те са... Тука не са. Много са разпусани. Така... 7 са вече. Ами ще се боря поне 12 да събера, защото... според мен нямам шанс да събера всички. Не знам. Ще дам всичко от себе си. Минута и малко ми остава. Дайте на Реус, защото ще ходи. Не бе! Не им подсказвай! Ей! На Реус ще ходи. Монстъре! Дръж. Държа го. Не, не траш. Давай. Хайде! Няма да ми намали време, нали? Няма да ми намали време, надявам се. О, добре! Това ми помогна до някаква степен. Защото не си загубих 20 секунди. Давай. Табанко! Мръсне газ! Може, вземеш и спечели. Да, заради тя златни 20 секунди. О, къд... Не! Не! Мастър, опрети си! Е, 40 секунди, нямам шанс. Твърде гадни сте! Турбо, бе, разкарай се оттам! Точно исках да вляза! Ако знам. Знаеш. Хайде! Ооо, разминах се! 30 секунди! Не мога да се събера май. Или ще мина. Айде.
поне. Колко е гаден! Ами. Давай, давай, дай. Стига, бе! Монстър е. 10 секунди! Добре, поне 12, исках 12! Моля ви се! Много искаш. Монстър е. Не, няма да има 12. Няма да има 12. GG. 11 чекпоинта. Време е да побиеме малко умели шофьори, не като Васил. Аз мога да карам! Да, ти можеш да караш, ама не мога да караш добре. Няма да пием. Пате, хва даваш голо, бре? А, да видиш ти! Къде ще ходиш, бе? След това беше ужасно зле. Не е ужасно зле. Той не е взел нито един до сега. Чакай, чакай. Давай, турбо. Бой. Добре, ние двамата се ударихме. Аз чакам където се стигне до някой за бой. Охо, готово. Айде. Къде си мислиш, че отиваш, ей? Балха! Не, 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 не. Стоиш там, а така. Дръжко, дръжко. Аааа, виж, човек. Не, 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 не. Давай, давай. Ааа, измъкна се. Чакай. О, мака. Василе, е за това ти говоря. Абе, мъквай. Два чекпоинта. А, къде влезе тос? Вътре, вътре има. Мъква се. Не. Опа. Оу. Турбо, не. Чакай, аз назад. Опа. Добре, ти го дай буст. Не, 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 не го. Не, не, не го блъскайте във водата, ще му помогнете по този начин. А така. Браво. Хайде, кола. Давай. Ми причини, ми причини, защото трябваше да го удариш. Газ? Защото мислих, че няма как да се измъкне напред. Ама не бе, говоря, че ти ме много. Ето, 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 ето. Не, турбо. Изкара го. Добре, бързо натам. На къде? Това там. Тук, тук, тук. Чакай, накъде трябва да гледаме картата. Другия край. Въй, къде го пусна? Крадло. Ела тук. Малък. Кра... Турбо! Ела тук. Добре, добре, готово, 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 готово! Запушене! Дръж го, дръж го, дръж го, дръж го, дръж го, дръж го. Чакай, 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 чакай! Измъква се, измъква се! Назад! Монстър е! Няма къде да пути. Е, монстър е, това да не ти е... Крадло! Идвам за теб. Аз ще успея. Няма да успееш, няма да успееш. Не, няма да успееш. Взе този. Да видим дали ще успее следващия обаче. Ой! Удри! Стой! Аз отирах във водата заедно с него. Ние много му помагаме по този начин. Трябва да спрем. Нищо и тебе ще те телепортира при него, мисля. Не, не ме. Грец, ела за да се сблъскаме, чел. Не, мерси. Запуши го, запуши го! Човек, как го пропусна? Не го пропусна, защото мина под мен. Кривак! Ма, той мина под мен, бе, ти букли си къв си. Абе, гледай го как се завира тая мишчица. Монстър е! Махай се. Аз не съм могъл да карам. Гледай го, турбо. Ама аз те блоквам. Не си е взел при втория кораб, ще ходим на... Да, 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 да знам. Иска да се измъкне към кораба. Той се мъчи за един и същи чекпоинт на стоп. Аз съм зад него, вие отивайте да го пресрещнете. Айде, айде, аз съм зад него също. Ох, удари се! Обърна! Язък, че го похвали. Ела тук. Малък крадец. Ела, ела. Сега ще видиш ти мерси. Ще видиш ти едно мерси. Айде, заклещи на... Не! Ето, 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 ето. Ето, стой, стой! Не, гадна мишка! Хвани го, хвани го! А така, дръж, дръж, дръж! Дръж, дръж, дръж! Много се блъскате! Еми, да. Удари го! Чекпоинта. Не, пак го изхвърлихте и пак и мен! Бързо, бързо. Има 3 чекпоинта, има и 30 секунди, човек, той може да го направи. Давай, може, ти стъкваш. А, кой го попусна там? Човек, опитах сега тази обиколей. Ела, ела, ела. Не, измъкна се! Василе, турбо! Е, много те разиграват така. Браво, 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 браво! Няма, няма. Монстър е! Мен ме разиграват! Не, няма че. 15 чекпоинт са твърде много с тези полицейски. А иначе пък е много изи. Така, оставете, 9 секунди. Оставете го, 2 чекпоинта, 8 секунди. Просто го оставете.
Не, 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 не. Един, един! Не! Не успява ли? Не успява. Вързи! Ставайте го! Вързи! Ти си вързията! Ние се бутаме един друг. Турбо вика, оставете го! Ние се караме това, който те бута, човек. Турбо, ти ли се? Турбо е. Турбо, чао. Обещавам, ще го вкагам въгълчето и няма го. Монстър е! Прави се! Лъжец гаден! Теникия! Виж го! Аааа! Той ще играе подло! Къде влязвай? До тука беше! Чакай! Турбо, хвори го, хвори го, хвори го! Давай, давай, давай! Чакай, чакай! О, какъв фейл само за началото, браво монстре, чудесен си! Този взе 2! 3! Мале, колко е бърз! Мале! Аааа, ще обърне той! Мишка такава! Ела на самба, ей! Няма на къде да бягаш! Така, така, не, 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 ей тук, ей тук, ето тук! Не, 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 не във водата, не във водата, значи. Ох, Турбо, дръж го, дръж го, дръж го! Не, той сам ще скочи! А! Не го пипай, не го пипай, просто не... Да, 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 не знам. Айде! За това не е чест. Виж го, горкичкия! Стълбо ще има там точно. Айде, мерси. Изи пизи, сега ще си взема безплатна чепка. Ох. Ако не бях почнал така тъпо, щях сега да съм добре. Еми, никой не ти е виновен. Ай. Ох, взе 8! Хора, това ме притеснява. Само теб. Той е стратегия направо да се хвърля във водата, като ги вземат тя чекпоинти тук. Се, няма... Ела тука! Малка твар! Айде! Този нарочно скочи! Ах ти колко си подал! Айде бързо, бързо! Мерси. Мале! Стой! Стой! Дръж! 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 Кръдец! Кръдец! Запуши! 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 Окей, ама нали знаете... Така! Ааа, респауна се! Минус 20 секунди! Три чекпоинта! Ааа... Два чекпоинта! Точно на релсите. Край! Не, не е взел този от лявата страна, тука на крановете. Ей там точно! При кръдеца! Взе го! И отново се хвърли! Един чекпоинт! Как така най-големият нуб ще спечели, това не е честно? Най-големият нубак! Е, не, той чотне системата брутално. Его! Направи го! Ужас! Не мога да повярвам. Турбо! Да видим ти как ще се справиш. Би трябвало да си най-добре. Щопа да е най-добре, ха-ха-ха, може да е най-зле. Сега ще видим. Айде, аз го запуших, запуших го. Не пуши да си ти. Монстър е Макси. За нищо. Отпуши ли го? Оп, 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 оп. Давай, запуши го, браво. Запушил съм го, не пипайте, не пипайте. Кръдец, ти изсъхнал ли си от мозъка, ел? Съжалявам, ти. Ама, какво, ама, ти искаш да спечели турбо ли? Маха се. Не. Пускат. Кръдеца лефна. Айде, така ти се пада. Монстър, давай, давай, удари, удари! Турбо, как успя да се блъснеш направо, после на мен ми се подиграваш. Чакай, давай, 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 запуши го, запуши го! Ето така, няма накъде! Има накъде, затова исках да... Мишка такава! Монстър е, монстър е! Във водата ли го изхвърли? Еми, във водата го изхвърлих, няма какво да направя, човек. Пак му губя някакво време. Ех, ама турбо моята стратегия ползва. Монстър е, ти научи хората на дно! Да играят нечестно! О, браво, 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 браво! Чакай, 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 чакай! Удри, удри! Ето така! Давай, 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 давай! Готово! Запушене, запушене! Няма мърдане! Как ме бута, бе! Четири чекпоинти, 2 минути, кво? Толкова много? Няма да се справим. Оу! Нокдаун! Ама, се изправи много бързо, бе! Един чекпоинт, край. Направи го. Не можем да му попречим. Да. Ами, двама от нас се провалиха, а пък други двама го направиха.
Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!